Здравейте хора, добре си в не първото ми видео, но в моето видео. Значи съм качил от една година, т.е. 11 месеца видеа в този видео и си направих много лого и дали много странати, само че не видим. Вчера пакнах от фолио и фолио. Дали ще може на още нещо по-добро, ако искам. Изкупали. Ама този пакет е тук. Идвате и просто не ги да мислям, защото знам, че са... няма да е толкова добре, сигурен съм. Направо цъкъм не знам. Дано само поне до 95. Така, ръба. Аз да имам ръба. 96! Супер! Добре, става. Тази си да скрили сотни. Опа. Да си да скрили сотни става. Доволен съм, защото аз искам да стана 100 оверала. А той може да ми дигне оверала. Сигурно. И за утре ще имам още един път да отворя. Супер. Друго не виждам, че мога да отворя. И тежичко. Добре. И все пак ми се падна вчера. Добро нещо, просто вижте как... Дори не знам как ми се падна. Разбирате ли? Добре, айде. Не се на тоя. О, да, за тоя паси. И сега се пробваме. Да видим на варала. Ще видим дали ще стане слагам си. Пълната. Така. Но това ще е трудно да дигнем оверала, така че да. Сега ще видя тук. Ще мога да го отворя. Съм един. Мисля, ще събирам и ще сваля още. Чакай бе, как да останявам? Белингъм, що не ми дава да... Добре, имам мога. Не знам, се събирам койс, защото друг сега нямам. Не знам кой да взема. Може би нов събър, не знам. Чудо се, дали да взема нов събър. Но ако вие не сте пресни лайк, не знам какво правите, разделяте ли. Въобще не ми се падна Ламия малко, Тега да сложа на дясна крила и ще се пак да ми дигне оверал. Така че да, просто опитам това нещо след крилата. Добре, се видим за нещо друго. Дали можем да отворим тук нещо по-различно. Да има... Няма да гледам по-различно за отваряне. Не тук няма. Какво да взема? Аз тук съм ескам, тази това не искам. Абе ще ги запазя и утре пак ще следвам видео как отварям. Защото не искам да рискувам и да си загубя. Защото не част не мога. Опа. Опа. Вземем. Така. Добре. Не искам да разбирам така. Добре. Сега ако искате видеа на Brawl Stars, се абонирайте за тързително за канала, защото още видеа ще очаквате от мен. Така се, както чакате, давайте. Не чакайте мене, давайте. Имате 5 секунди да се абонирате и да халясте видеото. 5, 4, 4,5, 3, 3,5, 2, 2,5, 1 и половина, 1. 0. Аз ги места първо 4, после 4,5, не знам то така. Те колко е сега? 12,5, ама той е 25. И сега ще направя нещо. Не,
Какво съм гледам към канал? Къде не знам. Каквото съм гледам. Не ми дава. Окей, не ми дава. Може би. Отмислям се. Да не го направя. Добре. Бих казал, че ми хареса. Какво ми се падна все пак? Аз нямам толкова късмет. Майка ми го пакна този. Аз нямам толкова много късмет. Само майка ми пакна този. Аз не мога, не знам. Не мога да му кажа името, трудно ме. Не знам какво. Много ми е трудно. Ами какво за другите? Защото няма да стига. Ами кое така? Не, слагам и много това. Слагам си C3 няма да замислям. Дивите продължи коматицата, къде съм. В момента съм в трактор на дедами и снимам видео, така се, да на мен, защото много горе, малко не знам, и аз ще ида си като снимам. Хайде да се изиграем по една минута. Аз тук да почнах от... Не съм играл толкова често, ама нищо. Ого, сега ще го изчепа. Няма какво се притеснявам, аз знам, може да ме бе, не знам. Ако питате, защо съм се кръстил Роналдо и няма Роналдо, защото просто аз имах Роналдо и викам се кръста Роналдо и се бъде се Роналдо с мен. Добре, един поне има нещо. Аз имам Суматия по 90-то, казвам ви. Има някой, къде са много добри, ще бием. Вижте сега какъв гол ще му вкарам, вижте! Гледайте сега, подавам, бием, това. Не можах. Сега ще пробвам една тактика. Видяхте ли какъв гол да? Видяхте ли? Ди Мария. Вижте, исках много як гол за това. Как ми се пускат. Давай. Хора, казвам ви, ако не сте се абонирайте, какво чакате? Абонирайте се, защото не знаете колко яки видеа не съм качвал от 11 месеца, защото просто нямах тази възможност. Не, че нямах, но просто тогава не се занимавах с личните мери. Мисля, съм правил. Само дори не съм искал да се показвам, не знам се. Само където в TikTok качвах видеа, но вече и там ще. То имам канал в TikTok, само че не скача. Се промо тук. Аз винаги вижте сега. Не леко симпова. Добре. Подоблява. Аз ще изкопя си. Така, искам да свъря още един пакет, но не мога просто. Не знам как. Така че ще взема клиенти. Добре. Не знам какво хора, това е видеото. Ако ви е харесало, просете по един лайк бутон. И така се. Ще се видим в другото ми видео. Като сега трябва да работвам това видео, аз не мога да го кажа. Трябва да го оправя това видео. И сигурно в събота или неделя ще го кача. Някъде тук събота или неделя, защото сега сме сряда. Ама да, добре, това след видеото. Ако ви харесва, плеснете по един лайк бутон и се абонирайте за канала. А от мен, чао!